Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Грозданов се връща към едно от последните състезания с стартовата реакция 0-12 секунди и пита за това дали това е рекорд и коя е най-високата скорост в Формула 1. Честно казано, не знам дали има подобен тип измерване за реакцията на пилота и дали това е рекордно постижение. Аз самия се опитах да пробвам моите реакции по време на един ивент на Nissan в Формула E и съм доста далеч, почти два пъти по-бавно от това, което правят пилотите в Формула 1, като изтегляне, евентуално пускане на съедините или на стартиране в Формула 1. Но не зная дали се води изобщо подобен тип статистика. При всички случаи това е едно изключително добро постижение. Валтери Ботас мисля, че имаше един от най-добрите стартове преди години, но не си спомням цифрата, за която беше реагирал при угасването на последната светлина. Що се отнася до максималната скорост, тя е точно на Валтери. 378 км в час в Баку през 2016 година, когато той още караше автомобил на Уилямс. Автомобилите от Формула 1 практически наистина могат да се движат много по-бързо, отколкото това се случва в хода на уикендите, защото пистите са с различни характеристики, настройките са много специфични за това да може да се преодоляват и завоите, да не се движи колата само направо. И като постижение, това остава в историята като най-високата регистрирана максимална скорост. Ако отидат на някакъв специален полигон, вероятно ще е повече. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.